Здравей! Здравейте! Ти си се явяваш на кастинг за Big Boss. Да. Big Boss е онлайн реалити шоу, което ще се излъчва 24 часа в денонощието. Изключително новаторско. Не снимам до момента в цял свят, в България нормално. Комерциален проект, който залага изключително и само на липсата на цензура и на сценарии вътре в къщата, в която ще се намират участниците. Бих желала да се представиш. Здравейте, първо казвам се Андрей Овев, на 28 години. От една година живея в София, родом не съм от тук. Преди това бях в Гърция, като модел. В момента работя също това, към модна агенция Eswine. Доволен ли си от тази агенция? Да, определено съм доволен. Имаме развитие. Зависи един модел докъде може да стигне. Това е много важно. Смисъл... От какво зависи докъде може да стигне един модел? От самия модел. Какво да ви кажа? При мен, аз не се задоволявам с една стъпала. Въпреки всичко, Eswine модел ти е достатъчно гръб. Да, определено. Искам да ти представя невероятния Алекс Слонски. Приятно ми. Знаеш, кастинга се излъчва с известното съдействие на No Limit. Ясно. И да те попитам какво те провокира всъщност да дойдеш на кастинг. Мисля, че съм достатъчно екстремна личност, има какво да покажа. Едно такова предаване ми стои много добре. Аз не обичам предаването, които имат сценарий. Харесва ми предаването, че няма сценарий, че е лайв, че е екстремно предаване, което ми допада. Затова съм тук. С какво се занимаваш по принцип? По принцип се занимавам... Извън моделството. Извън моделството имаме в едно радио, което е новаторско. Интересно. Да, Кое е? Онлайн радио, Real Man се казва. То е за малко по-различните хора. Направена е една група, която действа във Facebook. Слушат ни от много държави. Определено е за хомосексуалните. Така, имам сутрешен блок. Всяка сутрин се събуждаме заедно. Какви са твоите наблюдения? Как се приемат на хомосексуалните хора в България? Ти си ходила по света, аз се питам конкретно за България. България не знам как да ти го отговоря на този въпрос. Има, да знам, много ограничено общество сме. Много. За жалост. И не мисля, че някой е по-голям от хляба, за да съди друг. Всеки прави своя избор с кой да си ляга. Мисля, че това си е личен избор, затова се нарича и личен живот. Да знам. На Запад наистина го няма това, което е в България. България сме обратно на всички стандарти, които има по света. Дори да казваме по различен начин. Каква е първата крачка, ако ти хареса някой, към който в смисъл? Ако някой ме хареса от... Не знам от кой и в живота, и в къщата, и където и да е. Мисля да го сваляш. Да знам, аз не съм от хората, които действат. В смисъл, не съм толкова активен. Как се случва нещата? Винаги трябва да има подаден сигнал от среща. Аз никога не нападам, защото малко грозно може да прозвучи, но съм от демоде хората. В смисъл, по-нежната половинка съм, обичам да съм свалян. Ухажен. Да, ухажен, романтична личност съм, може би затова не съм агресивен. Винаги съм бил на принципа бъди различен, бъди себе си, но никога не натрафяй себе си на околните, не парадирай с това. Не те ли преценя, че можеш да изпуснеш момента така? Не мисля, защото мисля, че всеки човек има една половинка в живота си. Всичко останало е просто флирт или игра. Ако тя чака също като тебе ти да направиш първата крачка към нея? Едва ли, всеки си има съдба, никой не може да избяга от нея. Повярвай ми, нещата се завъртат. Колкото и да се опитваш да бягаш от съдбата си, пак се озоваваш там, където трябва да си. Там на пътечка. Да. Коя е последната книга, която си прочел? По принцип аз не обичам да чета книги, обичам да ги създавам. Да ги създаваш, ти пишеш история. Със смисъл такъв, че да, обичам да участвам в истории, не обичам да чета, обичам да се занимавам да пиша текстове и така нататък. Известно е, че хомосексуалните са развити в много области. Да. Не само моделство. Обикновено всички области на шоу-бизнеса най-добрите са хомосексуални. Това мода ли е или е? Виж, при мен не е мода, но в момента България наистина се налага като мода. За жалост преобладават и бисексуалните, което аз не го разбирам, нали? В смисъл такъв, че на всяка цена не трябва да си
крак с моята. Това не е ли въпрос на усещане? В смисъл, не може ли човек прекалено дълго време да се прави на нещо, което не е? Ето, при мен се е случило нормално. Аз съм се родил така, затова мисля, че не е грешка. Разбираш, това не е болест, която да излекуваш. Това си е нарушаване на хормоните, се появяваш така. Аз също мисля, че човек се ражда с тази способност, не се е придобила в последствие. Аз съм на мнение, че всеки човек има заложено в него да бъде и бисексуален, и хетеросексуален, и хомосексуален. С жена бил ли си? Първият ми контакт, да. И от тогава разбрах, че не искам да съм с жена. Това беше най-голямата ми грешка. Смисъл, такъв беше една пянска история, да. Но... Отчиташ го като грешка, не като опит, който ти е бил? Не знам. Виж, аз не искам да съм с жена, обаче пък искам да имам деца. Това е много странно. И тия деца да са по естествен път. Само Шварценегер за бранателен филм. Да. Вече няма проблем за това нещо. Да. Наясно съм, но не искам да са направени с любов. Не по изкуствен начин. Нали, фактически, ако вече не мога да имам деца, има достатъчно изоставени деца, които с удоволствие бих приел да осъществя. Е форматът, в който ще бъде затворен в къща, независимо къде. Това значи, че там ще бъдат събрани определен брой хора, които по един или по друг начин ще се опитват да те провокират именно заради различната ти сексуалност. Това би те отказало или напротив би те накарало да ги направиш съпричастни към това, което си, в крайна сметка да разберат какъв си. Значи първата моя мисия, която може би ще бъде, ще се сблъскам с хетеросексуални, които са напротив, нали, в смисъл имат много против гей обществото и така нататък. Аз ще се опитам чрез думи да им обясня, че никой няма право да съди това общество. В крайна сметка, нали, всеки си избира неговия начин на живот. Защото никой не се поставя на мястото на едно такова момче. Никой не ме е питал дали ми е лесно да живея този живот. Разбираш? А лесно ли да се живее живот? Определено не, особено в България не. Повярвай, защото ти по улиците, нали, сега няма да казвам обидните думи, които казват хората, не искам да падам толкова ниско, но ти не го чуваш за първи път. Ти на ден ти се случва да го чуеш 100-200 пъти, разбираш? И това, как да ти кажа, това си е до психика, разбираш? И как ти издържа психиката на всички тези негативни това е коментари, които... постоянно търмоз се знаеш, че, например, когато израстваш, особено в училище, хората ти се подиграват, че си различен, че имаш различен глас. Как приемат родителите ти тази твоя различна? Аз много се радвам, че родителите са малко подкрепните хора и са за да гърба. Все пак, в крайна сметка, аз съм тяхно дете. Не мисля, че един родител, заради различната сексуалност на детето си, трябва да изостави детето си. Знам, че има такива хора, но е много жалко. И точно това исках да кажа, защото тези хора, които най-много се подиграват на такъв тип общество, в утрешния ден не се знае дали те самите няма да имат такова дете. И какво правим? Трябва да отритнем на такова дете. Кога разбра за първи път, че си... Аз съм си го знаел. Може би от самото начало си го знаех, но въпросът е при мен, че аз не съм израснал в София. В България е трудно да оцелее един такъв човек като мене. И от съображение, от това семейството ми да не бъде оплювано, да не бъде говорено, да, знаете как е, клюки, злобен и така нататък. Доста време го отричах, доста време се борех с това да не бъда гей. Обаче в крайна сметка, след като заминах в Гърция, това беше много голяма школа за мен, между другото. След като заминах в Гърция, разбрах, че не трябва да позволявам да съм ефективен на никой. Живей си живота, не пречи на никой, бъди си различен, бъди естествен, най-важното, без пози, защото в България сме свикнали на изкуственото, свикнали сме да попиваме от световни звезди, да слагаме, но живота не е театър в крайна сметка. Кое е най-нестандартното място, на което си правят секс и изключая сексуалността ти? Много са местата, повярвай ми много. Едно? Примерно, асансьор. Асансьор. Да. Това за, може би за доста хора не, но за мен не. На кой етаж живееш? На 8. Защото е хубаво е чувството, когато има риск, може би да те хванат, разбираш. Има ли нещо, което харесвате емоцията? Напрежението? Напрежението, тръпката, да. Кое е нещото, което би те провокирало да излезеш от къщата на Big Boss? Мисля, че няма нищо такова. Няма такова нещо. Играта си игра, но победителя е един. И мисля, че всеки, който не е готов за тази игра, няма смисъл да влезе. А какво би направил и на какво би заложил, за да станеш финалист? Може би на всичко. На всичко. Аз обичам, когато играя нещо, да стигам до край. Както се казва, когато го поемаш, нека да бъде до край. Лимити нямаш.
Ти си изключително приятен събеседник. Твърде вероятно това ще се хареса и на хората вкъщи и ще да, ги оплаши по един или друг начин. В крайна сметка, нали, външната красота не е всичко. Важно да сме красиви отвътре. Притесняват ли те камерите? Ти казваш, че си модел в Еслайн. Мисля, че много бързо ще отшуми това с камерите. Хората, които позират, аз не позирам и нямам проблеми с това, но хората, които позират и са изкуствени, може би да имат лек конфликт с това, но след първия, втория ден, така нататък, камерите се забравят, разбираш. В крайна сметка ти позираш няколко дни, ни уморяваш от целия този театър и си показваш истинската същност. При мен още от началото ще се проличи, че... Секса между двама мъже ползвате ли секс играчки? Зависи. Много зависи от партньорите си. Аз не ги обичам. При положение, че има естествени неща, нали, не мисля, че е необходимо да стигаме до изкуствени материали, така, играчки и така наречени. Но е хубаво човек да се разнообразява. Ти казваш, че водиш онлайн радио, но би ли те провокирало нещо да водиш телевизионно или онлайн предаване в интернет пак? И какво всъщност би те провокирало да се покажеш? Аз нямам притеснение с това, но мисля, че човек трябва да е подготвен за дадено нещо. Не можеш да излезеш в ефир да говориш глупости. Разбира се. Трябва да си наясно с това, което правиш. И когато се почувствам достатъчно зрял за такова нещо, ще го направя, повярвам. Аз нямам... Хората, които ме харесват, искам да ме харесват заради това, което съм. Не заради опаковката, не заради секса, не заради... Опаковката продава само в момента, в който купиш конкретен продукт. Оттам нататък вече съдържанието. По принцип, нали, влизаш в дискотека и не казваш, влюбих се в този характер. Всеки казва, изглеждаш готино, нали? Но в крайна сметка, когато няма съдържание, ти не го повтаряш. Може да е най-лъскавата опаковка, но без съдържание, без мисля. Има ли някой конкретен човек, който би искал да видиш вътре в къща на Биг Бос? Някой, който да е твой идол, някой, с който би искал да се запознаеш? Аз по принцип идоли нямам. Нямаш, не гониш. Но, да знам. За момента не мога да се сетя, но сигурно има такъв човек. Тръгнаха публикации в интернет, че това ще бъде порно формат. Това не е така. Как би ти се отразила една такава популярност, че влизаш в такъв тип формат? По принцип, клиширано звучи, но казва, че лоша реклама няма. Няма, по принцип. Влизайки в този формат, съм наясно, че ще има плюсове, ще има и минуси. И един човек, идвайки на такъв тип кастинг, трябва да е подготвен. Трябва да е готов. Психически. Да спечелиш. Да спечелиш, да си наясно, че щом си тук, трябва да участваш на всяка цена. Да, ще има много позитивно, ще има и отрицателни неща. А вътре в къща твърде вероятно ще има и доста агресивен тип хора. Би ли могъл да се справиш само думи с тях? Ще се опитам. Аз никога не съм мислил, че Бог разрешава проблемите. Интелигентните хора разговарят. Така. Мисля, че не сме деца. Време да пораснем и да говорим, да се научим да говорим и да се изслушваме. И ще поговорим и ще видим това се случи, живота и трябва. С колко партньори на куп най-много? Като сексуален акт? Да. Ами не като четене на ще звучи като семинар. Правих една интересна четвърка. Кой беше интересно? Че беше с двама мъже и една жена. И... Два мъже и една жена с двойка се получава. С мен четвърка. И добре, в този момент ти си бил с жената? Да, ние бяхме нещо, да знам, стимулиращо мъжете. Мъжете за мен. Значи не ти само един път се опитал, като си бил на малък. Моля? Смисъл? Не само един път си бил с жена. Само един път си бил, който го отчете като грешка. Не. В смисъл, ние между жената не сме имали акт. Ние не сме имали. Например, целуване, да, не нещо от този тип, но не го смятам за не е секс. Затова казвам, че един път съм бил с жена и затова това беше грешката ми. Ако ти хареса някой от участниците вътре в къщата, би ли се пробвал да си с него, въпреки че е хетеросексуален? Защо пък не? Стига да видя, че има интерес. Ако има интерес. Защото повечето хетеро, които уж са много против гей обществото, вечер, изпращайки своите приятелки, се свързват чрез телефони, фейсбук и така нататък. Това е известно на много хора. Не е някаква нова новина, която откриваме. И да, ще бъде интересно. Каза, че точката на жената се знае къде е, но за мъжа е простатата. Доколкото знам, аз съм чувала. Защо повечето мъже се лишават от това удоволствие? Защото не го приемат
обществото не го приема. Защо? Не знам, не мога да говоря от... Сигурно, защото боли. Не знам, не бих могла да знам. Зависи. Ако знаеш как, няма как да те боли. Това е въпрос на гледна точка и на практика, може би, да знам. Тренинг. Тренинг трябва. Ами ако Алекс няма други въпроси, много ти благодаря. Аз също ви благодаря. Че се яви на кастинга за Big Boss и се надявам да се видим вкъщи. Чао.